първите два мача от новото футболно първенство Локомотив Горна Оряховица и Нефтохимик завършиха с 0 на 0, а ЦСКА победи Славия с 2 на 0. Следват отзиви. Атмосферата беше невероятна. Благодаря за подкрепата на феновете. Футболистите се раздаваха до край. Трудно дойде тази победа, но много сладко, защото футболистите показаха, че един мач се печели до 90-та минута също. Притеснение не. По-скоро футболистите искаха да вкарат гол, който да ни даде така необходимото спокойствие. Можем да похвалим вратаря на Славия, който се намеся няколко пъти феноменално и извади чисти положения. Иначе футболистите стараха доста, създаваха много положения, трябва да го отбележим това нещо. И бяха много разнообразни в атака, което няма как да не ме радва. Днеска блестеше целият отбор на ЦСКА с голямото желание, с мотивацията, която демонстрираха. Бяха задружени и сплотени като отбор, както искам аз да виждам на терена. Диого Виана блесна благодарение на труда и старанието на всеки един, който беше стъпил на терена. И това е похвално поведение за целият отбор и аз ги поздравявам абсолютно всички. Радостното е, че наистина публиката подкрепи отбора. Отбора има потенциал, това поне, което аз видях и смятам. Пак казвам, пожелавам им успех да се развиват възходяща линия, това е. За победата очаквано, вие знаете, че ЦСКА е винаги трудно първи кръг. Имало е немалко несполуки в началото на сезона и радвам се, че тръгнаха с победа. Напрежение не бих казал, искахме много да победим този матч, да тръгнем с победа, както и вие казахте, и аз лично не съм усетил напрежение да има в никой. Тренировка на стадион Тича във Варна направиха днес футболистите на Черно море, след което заминаха за Благоевград. Варненци имат настроение да започнат първенството с победа като гости. От групата по решение на старши треньора Георги Иванов отпаднаха невъзстановеният Стефан Станчев, както и Николай Минков, Илиян Неделчев и Валентин Йосков. Общо 19 играчи се качиха в клубния автобус. Утре сутринта моряците ще направят тренировка на някои от помощните игрища в Благоевград. От 21.15 часа варненци ще излязат срещу Пирин в среща от първия кръг на първата ни професионална лига. Станислав Ставров е главен съдия. Негови помощници ще са Георги Дойнов и Илия Капарашев. Четвърти рефер е Мартин Венев, а допълнителни асистент съдии Петър Доровски и Тихомир Алексов. Съдийски наблюдател е Йордан Сталев. В третата си контрола от лятната подготовка юношите старша възраст на Черно море записаха първа победа. Като част от лагера си в Сливен, моряците надиграха с убедителното 3 на 0 своите връзници от Черноморец Бургас. Проверката се игра на стадион Хаджи Димитър в Сливен. Първото полувреме премина при надмощие на варненци, които имаха няколко добри положения за гол, но не успяха да ги реализират. Веднага след почивката логиката възтържествува и в 50-та минута Момчил Милков откри резултата, след като бе изведен сам срещу вратаря от Никола Тодоров. В 57-та минута Кристиян Арсовски покачи с 2 на 0, след като засече с глава центриране от ъглов удар на Милков. Точка в спора в 75-та минута сложи отново Момчил Милков, който се оказа най-съобразителен след разбъркване в наказателното поле на съперника. До края на срещата варненци можеха да направят успеха се още по-изразителен, докато бургазлии оцелиха градата след грешка в отбраната на Черно море. Специално за медийна група Черно море наставника Тодор Каменов заяви, че е доволен от показаното на терена, въпреки умората от тежките дворазови тренировки. Треньорът отбеляза, че и в този матч е дал шанс на всички футболисти да влязат в игра за по едно полувреме. Започналият лятна подготовка футболен клуб Спартак разполага в момента само с 13 футболисти. Бройката ще нарасне с още един играч, тъй като се очаква вратарят Митко Нелев да тренира тази вечер на стадион Локомотив или най-късно утре да се присъедини към лагера на Соколите. Най-младият от тези играчи е роденият през 1999 година Михаил Иванов, който играе на поста защитник. Ето и всички, които започнаха първа тренировка под ръководството на новия наставник Траян Дянков. Това са защитниците Вилиан Денчев, Андрей Николов, Иван Иванов, Михаил Михалев и Михаил Иванов. Халфове и нападатели са Йордан Пенев, Иван Добрев, Кристиян Славов, Даниел Венков, Мартин Русев, Денис Драгомиров, Ивайло Русев и Десислав Дяков. По същото време продължават и перипетиите около обявеният в несъстоятелност футболен клуб Владислав 2009. Като все още не е ясно дали отборите от школата на този клуб ще продължат да тренират на спортен комплекс Локомотив, където вече има и засилена полицейска охрана. Макар и с доста малка група, футболен клуб Спартак с треньор Траян Дянков продължава лятната си подготовка на спортен комплекс Локомотив за новия сезон в Североизточната В група. По същото време, след обявяването в несъстоятелност на Владислав 2009, неуморимият Иван Петров регистрира във Варненския окръжен съд нов футболен клуб Спартак 1918, който няма нищо общо със стария.
Решението от 20 юли ще влезе в сила от 5 август, тъй като няма да бъде обжалвано. В декларация до медиите се казва, че целта е да се продължат историята и традициите на клуба и в най-скоро време ще бъде насрочено общо събрание, на което ще бъде избран нов управителен и контролен съвет. Испанският шампион Барселона продължава подготовката си за новия сезон в Примера дивизион. Звездите на тима Лионел Меси, Луис Суарес и Арда Туран излязоха на терена първи, а след тях треньорът Луис Енрике изведе и останалите футболисти. Тази вечер каталунците ще изиграят мача си от International Champions Cup с Селтик в Дъблин, преди следващия двубой срещу Лестър Сити другата седмица. В същото време лисиците също тренират преди двубоя с френския шампион Пари Сен Жермен. Менеджерът на Лестър Клаудио Раниери има някои съмнения около бъдещето на една от звездите на тима Риад Махрез. Ако иска да подпише нов договор, тогава окей. За мен е важно той да остане този сезон. Той е много щастлив. Виждам го всеки ден и той никога не е говорил с мен за нещо странно. Уверен съм в него. Относно състоянието на футболистите и клуба в момента, Раниери заяви. Клубът работи добре и мисля, че играчите искат да останат с нас, за да се опитаме да подобрим представянето си от миналия сезон. Наясно сме, че това е трудно, но сме силно амбицирани. Срещата между ПСЖ и Лестър е в неделя, рано сутринта, българско време. Премина и втория кръг от 16-я международен турнир по плуване на басейн Приморски за купа Юлиан Русев, в който вземат участие 508 участници от 24 клуба, сред които и състезатели от Москва и Санкт-Петербург. От първия полуден в дисциплините 50 и 100 метра свободен стил и 50 и 100 метра бруст, цели 6 от общо 16 първи места са извоювали пловците от Плувен спортен клуб Черно море Варна, сред които и Калина Николаева, победител в онлайн анкетата за спортист на месец юни, с общо 3 първи места в 3 отделни дисциплини. С по 3 първи места се отличиха и клубовете Делфин и Екран Русия. Останалите първенци са от Акулите, Лагуна и Беларус. От втория полуден в останалите две дисциплини Бътерфлай и Гръб за клуб Черно море първите отличия са 5, за Екран Русия 7 и по 2 за Делфин, Дамини и Добружа. Състезанието премина при голям зрителски интерес, а организаторите в надпреварата със съдействието на отдел спорт към община Варна са осигурили за всички призьори в отделните дисциплини купи, медали и грамоти. Яхт-клуб капитан Георги Георгиев Порт Варна спечели проект на име Под ветрила, който ще се финансира от община Варна младежки дейности и е част от титлата на Варна за Европейска младежка столица 2017 година. Проектът е оценен с най-много точки и е на първо място от всички участвали проекти. Повече подробности за инициативата, специално за предаването Time Out на телевизия Черно море, разкри Антоанета Георгиева, внучка на легендарния варненски мореплавател капитан Георги Георгиев. Проектът за трела на яхкал капитан Георги Георгиев Порт Варна беше оценен с най-много точки и е на първо място от всички участвали проекти по младежки дейности. Целта на проекта е да се обучат 30 младежи, като младежи са хора между 15 и 29 години на ветроходство. И това да са младежи, които не са се занимавали до този момент с този спорт. Като целта е все пак те да бъдат, да усетят магията на морето, на вятъра, за бъдеще да продължат да практикуват и да бъдат членове на яхт клуба, защото освен, че ще се научат да управляват яхти, ще участват и в предстоящите регати Порт Варна и регата Толшип, ще вземат активно участие по подготовката и всичко това, което се случва и също така ще бъдат обучени за съдии по ветроходни регати, което е уникално за самия проект, защото освен, че тези хора ще получат обучение, ще имат и възможности за в бъдеще директно да практикуват и с което, нали, да имат и допълнителни доходи в времето си, защото знаете, че младите хора наистина имат нужда от много голяма подкрепа. И ветроходството е изключително скъп спорт, който, както и достъпа му, е по-ограничен в последно време. И знам с тях, колко капитан Георги Георгиев е много, много така добър индикатор наистина
и въобще и за цялото общество да разбереме, че оценен този проект на първо място, нашия град наистина има нужда от развитието на ветроходството. И това е проект, който тепърва започва да развива и младежкия ветроходството при младежи, защото миналата година Яхкова успешно приключи друг проект, който е свързан с деца към Министерството на образованието. 45 деца бяха обучени на ветроходство. Сега започват младежите и разбира се, не забравяме, че и Варна е европейска младежка столица. Така че чрез вашите камери искам да отправя покана наистина за всички младежи, ако сте на 15 и между 15 и 29 години, заповядайте да се запишете на безплатен курс по ветроходство. Това може да стане на сайта на Яхклуба, yahklubportvarna.org. Ще сме много благодарни, колкото се може по-бързо да се получи информираност и да се достигне до тези хора, които наистина искат да упражняват този спорт. Поради множеството допинг нарушения, Международната федерация по вдигане на тежести лиши руските тежкоатлети от правото на участие на Олимпийските игри в Рио-де-Жанейро през следващия месец. В настоящия момент съставът на Олимпийския отбор на Русия наброява 266 състезатели в 29 вида спорт. Това съобщи спортният министър на Руската федерация Виталий Мутко. В Русия се надяват проекта да нарасне, тъй като са внесени жалби във Висшия спортен арбитражен съд в Лозана заради отстраняването на някои от състезателите. Световният номер едно в тениса Новак Джокович се класира за полуфиналите на турнира в Торонто след победа в два сета 7-6 и 6-4 на чеха Томаш Бердих. Сърбинът не срещна особени проблеми, а съперникът му се пречупваше в най-важните моменти на срещата. Бердих дори имаше шансове да вземе мача, но сякаш сам не вярваше, че може да успее срещу Новак. Гайл Монфис също ще играе в тази фаза на надпреварата. Французинът победи малко изненадващо представителя на домакините Милош Раонич с 6-4 и 6-4. Така в единия полуфинал, един срещу друг, ще играят Новак Джокович и Гайл Монфис. Поставената под номер 2 Анджелика Кербер се класира за полуфиналите на тенис турнира в Монреал след категорична победа над рускинята Дара Касаткина с 6-2-6-2. За място на финала германката ще се изправи срещу миналогодишната вице-шампионка Симона Халеп. Халеп на своя ред, след като преодоля колебливото си начало, постигна победа над друга рускиня Светлана Кузнецова с победа в два сета. Лошият ден за руските тенисистки продължи, след като Анастасия Павлюченкова претърпя поражение от номер 10 в схемата Madison Keys от Съединените американски щати с 6-7, 6-1, 0-6. За място на финала американката ще срещне Кристина Кучова от Словакия, която се справи с Йоана Конта от Великобритания с 6-4, 6-3.